Здравейте, приятели! Искам да ви покажа какво се случва, когато Енергото ви подари нова кафе-машина. Ма накара да си подарите по-скоро. Ето, това е нашата нова кафе-машинка. Сега тук ще нареди... Огнях мъжа ми. Ще нареди дръвцата и ще си сварим кафенце. Защото изгасна тока. А това е нещо, което се случва поне по 7-8 пъти. И когато дойде... Тихо, Гого. Тихо, не бързай, няма какво, ти не пиеш кафе. Гледайте. Така, сега. Имаме си печка и инструменти. Значи голяма част от тези инструменти са за поливи условия. Тук в домашни условия ще си ползваме касови бележки и запалка. Малко дърва, сухи. Това са пръчки от анасон. Много хубаво се разгарят. Малко трева суха и дърва. И съответно почваме да си правим. Да, ти. Чакай малко. Чакай малко, Гоги. Чакай малко. Момент. И ти ли искаш да слагаш? Да. Айде, слагай. Слагай. Много ти голяма клечка сложи, бе, мамо. Чакай, дръпни се навътре. Сега ще пробваме без хартия. Деца вика да си повишим уменията. Левел 2. Да, уменията да си повишим без хартия да запалим огън. С подръчни средства. В полеви условия. Какво се случва в природата, когато нямаш хартия? Да, че нашите... Мали, как се запуши? Кафе на пушък. Не кафе на пясък, а кафе на пушък. Чакай, тя ще се разгори и ще приключи. Пушека. Момент. Кана. Запалка. Трябва да влезе в режим печката. Тя е с пиролизно горение. Кана. Майко! Стана огън, да. Още много. Какво е те? Много е, да. Много пази. Как те прави огъня? Да, правим огъня. Как те прави? Как така правим огъня? Да. Ей така, виж. Да. Падна. Падна. Да. Пукна, бе, ми падна. Не падна падкало. Не слагай ти в огъня, моля. Огън. Айде слагай го, айде. Се изгориш? Не. Айде, аз ще го сложа. Да. Така. Така, дръпни се сега. Дръпни се. Нашата печка е вече готова. Още им трябва да влезе в режим, но... Тук има едно нещо паднало. Но така се случва. Малко сажди има. Сажди. Да. Тук на баркода. Айде. Наливаме водичката. Мило, не прави 1 литър кафе, защото после ще ми е трудно за спиването. Чакай.
Капаченце ще сложиш. Браво, бе! От чушкопека капаченце. Я виж огънчето. Да не се опушва. Сега остава само да чакаме да заври водата, слагаме кафето и Някъде около пиеме кафе. Някъде около Приятен ден от 3-4 нас. минути трябва да заври. 3-4 минути да заври. Супер! Чао, приятен ден!